Здравейте, аз съм доктор Райна Стоянова и съм специалист по ендокринология и болести на обмяната и диететика. Медът е изключителна супер храна или функционална храна с множество ползи за здравето. Една от ползите, които много често се използва, е свързана именно с неговите противовъзпалителни свойства. Много често се препоръчва консумацията на мед преди лягане при хора, които страдат от възпалено гърло или кашлица. Може да разтворите меда в топла вода или в чай и е доказано медицински и научно, че това ще подобри симптоматиката при простудни заболявания и особено при кашлица или възпалено гърло. Заради неговите имуномодулиращи свойства той е изключително препоръчителен при хора, които имат проблеми с имунитета. Консумирайте мед. Превенцията и профилактиката на здравето чрез консумацията на тази страхотна супер храна е от изключително значение през цялата година, не само през зимните месеци. За още приложения на меда при различни болестни състояния изтегли безплатно книжката "Кажи да на меда" на istinskimed.bg.